Здравейте, пичове! Днес правим кариера с отбора на Милан. Вие избрахте Милан, затова при мен съм поканил един човек, който е бил няколко пъти на Сан Сиро. Човек, който може да разкаже атмосферата от първо лице. Абсолютно. 5-6 пъти съм бил, или 5 или 6, не знам, не съм сигурен. Това беше доста отдавна, през далечната 2000-та година, когато Шевченко беше на мода. Сега много от моите зрители, нали, на Влади, на влога му, не го познават, обаче той беше тогава машината на Милан. Един страхотен отбор, аз си падам малко така тифозо на Милано. Както виждате, опитал съм се облека дори в така цветовете, въпреки че те са росонерите. Аз съм в момента росо, т.е. по-скоро червен, отколкото червено-черен. Но това е положението, за да коментираме, се опитах да се увлека в подобаваща окраска. Интересно ми е за атмосферата да разкажеш. Атмосферата е зловеща, човек. Мисъл, в България, въобще даже и в много малко части на Европа, може да се усети такова нещо. Стадион 85 000 човека, половината син, половината червено-черен и една постоянна конфронтация с по 4-5 мегафона на гитка, защото представи си една огромна площ, може би няколко декара, не знам, за хектара, може би, не знам, огромно място, на където се концентрират 85 000 човека, седящи места, по 4-5 мегафона на агитка. От срещната страна е примерно Интер, в моята страна, защото съм фен на Милан, е Милан, и 4-5 мегафона, за да може да се чува адекватно в агитката. Един мегафон като крещи, то няма как да звука да стигне да се разпространи до различни... Нещо огромно. Да, нещо страхотно, така. Еуфората е зловеща. И нали, от тук се пее нещо за Милан, от там се отвръща за Интер и звука се сблъсква. Не знам как се чувстват хората на терена, обаче явно пресата е жестока. Нещо страшно, човек. Смисъл, пожелавам на всеки го изпита. Бил съм веднъж на дербито Интер Милан. Тотално очарован. Просто не знам. Един път присъствах на закупата на Италия, беше Интер Удина играха. Това може около 2000-та година. Сега ще ти излъжа. Това беше доста. Едни от най-силните години на Милан. Абсолютно, да. Както споменах, тогава Шевченко беше лидер в Милан, голмайстор. Нали? Аз много си гордех, че той е от соцблока и така се каже, близък народ, нали, украинец ли беше, украинец мисля, украинец, да, Чева, любимец на публиката на Милан и така, беше голмайстор, много яко човек, много яко. Да кажа само, не се срамувам, влизахме първоначално без билети тогава, като отидох, нямах парички, търсих си работа и влизахме без билети. Колко са неголени карабинерите, те идваха, карабинерите са това са едно формирование на полицията. Не, те са карабинери, защото са ни карабини. Едни пушки, огромни стари ретро пушки, нарочно не знам защо, в смисъл да може явно и в ръкопашен бой да ги включват. Не че стрелят с тия пушки, обаче винаги бяха с пушки, карабинерите, в такива бойни униформи, облечени с баретите и с една огромна пушка. И ние прескачаме оградата и те тичат и ни гонат, а ние бягаме по тия спираловидните, те са, не знам, мисля, 16 колони, по които, нали, си скачаш на практика до първо, второ, трето, четвърто ниво на стадиона. Само ще вметна, че на четвърто ниво на стадиона винаги съжалявах, когато се добирах до четвърто ниво на стадиона, защото долу виждах едни точици, които се местеха буквално точици, разбира се. Огромно съоръжение. Нещо зловещо. И нещастието ми беше, че не съм просто пред телевизора, за да мога гледам нормална мача, защото гледах просто едни точици, които се местят. И аз последно разбирах, примерно, че е вкаран гол, разбираш ли, ти топката почти не я виждаш. Нещо страшно. И като си имах предвид, че това съоръжение е строено през 1926 година, е наречено Сан Сиро на Свети Кирил, който пък е закрилник на една църква, която се помещава в района, вече отдавна изчезнала. Това съоръжение 90 годишно, надграждано 2-3 пъти, нещо страхотно, просто страхотно. А за интеристите Джузепе Мец? Не, то по принцип първото му име е Сан Сиро. Ако погледнеш табели, ако си в Милано, и на ново табели пише Сан Сиро, т.е. Свети Кирил, обаче в последствие се решили там, може би 50-60-70 години, сега ще
излъжа, на един легендарен италиански футболист, който до еквивалента, нали, не се асоциирам с нито с Левски, нито с ЦСКА, например на нашия Гунди, така изключително популярен футболист, италиански, легендарен, да мога да се каже, който се казва Джузепе Меаца. На практика, в знак на почет, след неговата смърт се го нарекли така стадиона. Но и с двете имена той е меродавен. Сан Сиро, Джузепе Меаца, все едно. В една тиха зона е в края на града и винаги, когато отивах на работа, минавах покрай него и той стои като една летяща чиния в нищото. Но страхотно, усещането е жестоко. Пожелавам на всеки да отиде. Дано. Да дава Господ всеки му. Давай, Влади, сега. Какво ще ми покажеш? Виждаш отбора. Така. Имаме 65 милиона за трансфери. Охо, това трябва са да видим сега с какви играчи разполагаме. Избираме български менеджер. Охо, кой? Еми, че сме от България. Да, да, ама кой е менеджер? Може и да ни беге фанатик. Ти си менеджера, така ли? Еми, аз съм. А ти си популярен. Между другото, много ти яко студиото, кефи ме. Нали? Да, абсолютно. Светлини, всичко е наред. Професионално, добре изиграно. Ами, крайно време беше да го нагласира. Да. Само ти трябва блиндиран врата, че става скъпа техника. Опасно става. Абсолютно. Ще работим в евро, нали? Долари, евро и... Еми, евро в Европа се все пак, Милано... Евро. Европейската столица на модата, така че абсолютно играме с евро. Така, какво се очаква от мене? Ами, брат, ето, избрахме, това ни е групата Лига Европа. Добре. Срещу Порто, Висъл, Краков и Селтик. Оооо. Значи Интер по мое време беше собственост на... Времето, когато бях в Италия, беше собственост на един петролен магнат. Милан за кратко даже Берлусконе, мисля, че го... Беше, да. Движеше, да. А Берлусконе... След това ги удари кризата малко. Е, Берлусконе няма криза при него. Той си каза да си го наричат Пешекане. За отбора. Те го наричат италианците Пешекане. Тоест, риба куче. Буквално преведено на български акула. Смениха поколението, не вложиха достатъчно средства и Милан в момента не е това, което беше. Еми, нямат интереси в футбола. Но пак ще се върне. Той си машина. Машина за гол е. Това е. Ние ще го върнем в FIFA. Давай. Поне в FIFA. Let's do it! Lo facciamo! Lo facciamo stasera! Канат ни тука на да участваме в първенство. Какво е първенство? Не в първенство, а в бърз турнир. Тука ни дават 9 милиона и 700 хиляди. Ми дай ги цепнаме, бе. 9 милиона и 700 хиляди евро не е толкова малко. А? Не. Ай ги взема. Ще ме оправиш. Да. Сигурен си себе си. Ама чакай, сигурен си себе си. Да не стане да, да играем в някакъв турнир. Ще отиваме после в друг отбор. Е, стига, реално сменяме. Това е положението. Верни до гроб. Това е Росонерите. Чакай да видим отбора, брат. Айде. Те са някакви нови лица, аз не ги познавам. Да. Родригес. Ето го отбора. Мусачо. Трябва да пуснем Бручи. Калинич в нападение. А да, те Кесие. Сусо. Е, това е един много голям трансфер на годината. От Ювентус в Милан, Леонардо Бонучи. Бонучи италянец със сигурност. Много Каланогу със сигурност е турчин. Чалханогу. Калинич е от бившите соц югославците. Хърватин. Да, ясно. Ти ги знаеш. А Сусо предполагаме черен. Сусо е испанец. Е, подявалите сбърках. Добре, каре. Добре, запаметяваме това. Да не играем пробно с тях. Да изиграем първия матч. Това са някакви 10 милиона, бе, човек. Голяма работа. Или ще ги спечелим, или ще да ги да изиграме първия матч. А, пробваме да видим кой как се справя. Да. За мен е разумно. Играем срещу Порто. Порто ще ги щупим, бе, бате. Взимаме 10 милки и после продължаваме напред. Както каза Кълба, продължаваме напред. Милан срещу Порто. Форца Милан! Виж играта. Ти не си от най-големите футболни фенове, но вижда какво става въпрос. Хубаво си хубаво. Еуфорията си еуфория. Все едно съм там. Кефи ме. Да ги смачкаме. Форца Милан! Ей ги нашите момчета. Вратаря ни Джан Луиджи Донарума. Перфектен. Начало на срещата Милан Порто. Атака! Атака и само напред. Калинич. Сусо. Ето го Сусо! Дай. Тук ме задържаха.
Опасно навлизане сега от страна на Порто. Предотвратихме опасността и сега. Айде, по-бързо, по-бързо изнасяй! По-бързо изнасяй! Видеш ли каква техника? Перфектни са. Милан си, Милан. Калинич. Не, топката. Дай! Дай моето. Айде сега! Не! Не! Мамка. Виж какво спасяваме. С една ръка. И мало да не става, как каза народа. Сега много опасно навлизане. Айде, айде, айде! Айде сега! Гол, нали? Гол! Първата изби! Първата изби! Почти са наши 9 милиона и 700 хиляди! Браво, браво, беше му празнен целия ъгъл, не знам защо би правил във вратара. Борини отбелязва гол. Браво! И в 26-та минута повеждаме. Имаше логика, ние сме по-нападателни, това е. По-добре играеме, имаме повече чисти възможности. Определено. Мисля, че този състав не е лош. Ами не. Перфектно! Дай, няма засада, няма засада! Не дей! Много опасно става тук, ако разбира се не беше тази намеса в защита. Браво! Нашите играят много добре. Няма човек в нападение, който да стои. Да стои да атакува постоянно ли? Абсолютно, да. Аз си мислих, че могахме да играем. Ами ще правим трансфери. 2-4-4-1. Да. 42-а минута. Водим с 1-0. Което не е никак зле. Обаче сега грешка на вратаря. Не! Тук стана страшно. Ох, настръхнах. За малко да стане много опасно. То си стана. Добре, че се размина. Разминахме се. Ето пак. Пак ли е същия състезател? Да, много лесно го избутват тук. Номер 7, Никола Калинич. Да. Следващия път трябва да го подменим. Дай да го сменим, да видим други футболисти. Пуснаме Силва, бразилеца. Дай, техничарче. Джакомо Бонавентура. Да, Бонавентура, айде. Но това са смените. Две смени на почивката. Начало на втората част. Водим с 1-0 срещу Порто в този приятелски турнир. А Милан кампион, але, але! А Милан кампион, але, але! Внасиш атмосфера. Ехе! Охо, технично, браво. С петичка, виж. Тук няма никакво нарушение. Чисто. Атака на Порто по десния фланг. Браво. Браво на нашите. Виж с петичка как подава. Много подава с петички. Харесва ми. Технично. Хитро. И тук сега може да стане опасно. Тук обаче може да стане страшно един на един. Не е добре това. Не знам там защо така го оставихме. Първа грешка в защитата и е наказана. Там се изблъска Бонучи с футболист на Порто и не можа да стигне до топката. Суарес отбеляза гол. Тук каква грешка на Донарума? Не! Каква грешка е наказана? Стига де! 2-1 за Порто! Обърках, човек, обърках. Еми аз съм виновен, май. Не играчите. Не знам кой е. Възмутен съм. Виж какво направих. Сега трябва да се върнем в матча възможно най-бързо. И ще го направим най-вероятно, ако не беше това изблъскване.
И сега може да стане 3-1, ако не беше тази намеса на Донарума. Айде сега! Yes! 2-2! Yes! 2-2 изравняваме. Сред нашите глупави грешки организирахме добра атака и в 80-та минута се връщаме в матча. Поне равен! Поне равен! Браво! Чуваш и публиката по удя? Публиката поводява, а ние трябва да гоним победа. Мачкай! Много борба от нашите. Тук има засада. Няма. Няма засада. Леле! Буха защита, брат. Не се пробива. Брат, атакуваме. Браво, перфектни! Пак топката е в нас. Центриране е там. Дали ще може да нанесе удар? Не! И най-вероятно това ще бъде всичко за матча. Давай. Продължение няма ли? Съвсем малко. Не знам дали ще е достатъчно. Спряха ни точно когато атакувахме. 2-2. Поне не загубихме. Нищо, да, прав си, Ремито не е загуба. Определено, но не е победа. Аз не съм щастлив. Но не съм и нещастен. Следващия път по-добре. От теб зависи.